И здравейте хора, това е Minecraft Survival, оцеляване в геймплей България. Днес сме 4-ма, с мен е Еман 191, Пламенока. Всеки да удари с меча, когато му каже името. Еман, Пламенока, Томас и да, аз. И аз паднах. Видях. Аз бягам. Да, сега какво ще правим? Аз ще строя къща. И аз. Добре, Аре, ще... Марто, аре да правим магазин. Магазин вече е започнат, обаче няма да е магазин, ще бъде нещо друго. Енко, аре бе. Чай, че мога намеря... Хей, там беше. Аре бе, Евка. О, сега ми мрънка. Евели Петров Колев. Ами, това е брат ми, виж, матка. Аз съм Петю. Само ще помолим без цензури и си говорим на истински, не истински имена на тези, с които играете. Пламенока и такива. Кой е Мартони? Мартони. Ко? Чакай, види. Томас, искаш ли да ти дам задача, която може да им помогне за къща? Да помагаме? Ами, единият да събира бяло дърво, другия черно дърво. Един въпрос, докъде трябва да се изчисти с лопати, защото аз съм най-добре с лопата. Не трябва повече от това. Това не е предостатъчно. Добре, защото моята е F65, 5 силката, че едно имам Breaking 4. Ако има някаква лопата, някой с лопата, това съм аз. Аз учам да копам. И ще помоля да не ме биете. Добре, сега момчета, един от вас да събира бял дърво, другия... Аз почвам бялото. Аз ще почна черното. От тук като ги оберем... Марто, чувства, кога ще правиш човечетата? Човек, като виждаш, нямаме подходящата глина. Чакай, къде е тази къща, да тя прати? Тя не е започната още. О, аз търся къща. Хора, кой е взел всичкото бяло някой да е взевал бяло дъски от честа. Така, изглежда, че ще трябва още малко да се разшири това. Има гледовка. Колко стака бяло дърво? Защото аз имам 2 стака и 2 бяло дърво непреработено, 2 стака и 6 преработено бяло. Събирайте още малко. Черно дърво ще ни трябва много. Такова от това от гората, където е. Да. 3 стака непреработено. Да, стигат. Я го дайте на мен. Емане! Аз имам 1, 2, 3, 4, 5 стака и 14 бяло. Такова не бяло, ами черно от тази гора. Еман, ела! Чай да остава в някой чест работите, че съм... Портвам се до теб. Добре. Ема, да знаеш, и аз след малко ще порна, че ти дам дървото. Аз имам тук някакви честове, има да си остава повечето работи. Даре ми достатъчно. Приеми. Чай само да си остава работите. Ока. То приемам. Дай работите. Изчакайте аз да дам моето дърво. Дай. Чакай. Той пък това стома се изкрива тук като мишка и си такова. Емане. Ето ти и бяло. Абе, това е черно, ба. Емане, тук има много дърво, бе. Има и бяло 7. Ние го напълнихме тук. Чакайте малко, че аз не мога да сваря от
дърво е. Еми, как... То все пак къща не е от безкрайно дървото. Там колкото не трябва да се. Ей, тук, то с това ще го разширим още малко. Извинете за малко, ще спъкли пъщо от някакъв мадрас. Чакай Къде? малко. Вече снимаме отново. Да. Някакъв манерви тук. Само ми вика, ни ми какво е. Ето. О, ай стига толкова, че аз нямам място вече в инвентара. Е, тук тона ще се разпростира едно огромно красиво имение. Имението Далсън. Да. Аз тук правя стълбички, а знаете хора. А така, браво, браво. Ама отдър, да знаете. Хора, аре ходим да прибием един на PvP, бе. Кой? Марч. Ти ли? Попчета? Попчета? Кой идва да прибием тоя Еман? Не, извинявай, не Еман, някакъв си Марти, просто свикнах да ти казвам името. Той да прибием този си Марти, да им да го отрепим от бой. Арда очерми. Знаеш, ама тук свършва реса хора. Ние ще си направим много спокойно. Пламенока, Да. моля да се включиш с професионалното си затапване. Сега ще ти споделя екран да гледаш някакъв си какво ми пише, да ми помогнеш малко с... Марти, айде да идем да се бим. Той ни ходил. Ей, сега гледай, той ми пише. Нищо не виждам. Погледни си в екрана на телефона. Трябва да споделиш с всички, гледам. Видя ли? Не, нищо не виждам. Той ми пише да играя с педераси. Аз Томас ще спра 10. клипът. Здрасти хора, пак се върнах. Просто някакъв ми лази по нерви, след малко ще го закара на PvP, ще го убил от бой. Вие добре ли сте на пипе? Обърках се. Лар едно. Марто, то да Вичо Про, какво прави, бе? Чупи ни картата. Кое бе? Някакъв Денис Петков и Давичо Про, елате видите. Денис Петков. Изчакайте, сега ще добавим още един човек. Изчакайте. Мамка ти. Мартине, изключи ги от... Чак. Така хора, един тапанан тук се заяждаше. И си продължаваме клипа. Окей, колко още ще дойдат да идват? Казах, че няма да говориш с нас. И така хора, затворих на всички, сега ще се обавя само на отделни хора, защото цялата няма излюнат пламка. Ало, Ало. да, Идвай. епа ако нищо. Аре бе, бързо. Само аз ще дойда, аз съм сам. Не съм я лек. Мога ти кажа, че не искам да се бия, затова ти казвам чао. Мамка ви да има. На хора звъна нашите си хора. Това ще бъде от клипа. Извинете, че има толкова паузи. Чао хора.